Здравейте, господине, искам едно билетче за зоопарка. Ще струва 2 милиона. Заповядайте, господине, заповядайте. И говорете малко по-силно, че не ви чувам. Благодаря. Ето, заповядайте. Да видим. Билет за зоопарка на Мишо. Бихте ли ме разяснили по-точно кой е Мишо? Сега ще видите. Сега, моля, разгледайте зоопарка. Аз съм вашият ръководител. Добре. Чакайте, че тук имам малко топки от кон да ги изфърля. И чакайте, тук в една дупчица. Нали това е Кощи? Кажете. Добре, ще фърлям тук топките си от кон. Добре, моля, вижте какви хубави краснички има. Я да видим какво е първото. Това е някакъв неизвестен вид крави с мада на главата. Моля, не ги пийте, господи. Добре, тук нашата вечеря, т.е. нашите красиви крави. Тук приятелите на Живка Мирева, извинете, пак се обърках, това са нашите прасенца. Уи. Да, това са ти. Следват рибите. За инспектора, това съм аз инспектора, да видим. Да видим водата. 35 градуса, много добра. Добре. Няма замърсяване, чисто е, но липсва едно нещо. Моля да влизайте във водата, господине. Липсва едно нещо. Топки от кон! Моля да хвърляте бокуци, господине. Това са топки от кон, не са бокуци. Това е природно чудо. Айде да млъкваш там. Моля не замърсявайте, господине. Това са нашите така наречени фитки. Ще трябва да ви изгоня. Фанете ми за онова нещо. Сега ще видите ви. Малко ще замърся, за да ви правя на пук. Не чуйте това. Намери ме травестит такъв. Приятелите. Насам. Помощ! Иска да ми го сложи. Отивам да снимам пушката. Този явно ще трябва да се оправи добре. Ето тук са нашите магарета и кори и всички други неща. Коне, сега да видим. Кодете. Взех си калашника. Ела тук. Гледайте, аз яздя коня. Какво ще кажете? Забранено ли е, Да, забранено. Ама няма. Ще седя на коня и той ще ме убие. По-наемато с кон ме изфърли извън зоопарка. Добре, че нам да скачам като нинджа. Аз ще ви влезна в къщичката и тук дед продачи билети и ще обера всички парила. Имам 61 долара. Бягай! Ела ми това, господине. Чакайте, последния експонат. Нашите легла. Искам да кажа овце. От тези очички. Тази устичка. Искам да им го сложа. Ах ти, циганин, кой ме направи, бе? Не, моля ви, не. Имайте милост, отивам се. Това беше нашия зоопарк. Ето, даже ще ви върна пари. Парите, господине. Ето, всичко ви давам. Ето, даже топките от коня. Няма да изчезна, ако ще направиш, мангайо. Добре, отивам си. Това е моята къща, да не си припада да ни е травестит грозен мръсен. Нямаш право да влизаш в собствеността на хората, ще те губят. Чуваш ма? Не мой да влизаш. Така ли? А мога ли това? Нямате право, господине. Моля да пуснете. Или ще търпите последствията. Така ли? Да, така. Добре, вие ще видите. Сега идвам за вас. Идваш на баба ми стринка бикините. Къде ти е този? Няма да ме намерите, аз съм мишка. Не, моля ви, господине, ще ви дам всичко, само не ме убивайте, моля ви. Всичко ще ви дам, друго искате ли? Да, искам още. Да не бяга за Бога. Добре, ще вървя бавно. Ето
Аз се прекланям пред вас. Вие сте велик човек. Искам да се извиня, че крадох. Просто бях. Нашите ме бяха отгледали в кофите. Живяха в кофите. Нашите ме бяха отгледали в кофите. Нашите ме бяха отгледали в кофите. Там правях любов с плъховите. Знаеш ли какъв тежък живот карах, господине? Знаеш ли какъв живот карах, А защо трябва да ми се храна? Не знам, господине, няма какво друго да правя. Аз съм замотен. Отивам да купя малко сувенири за децата. Зато и дойдох. Добре, позволи да ти да купиш нещо. Чакайте сега, господине, да се взема някой лев. Какво да им купя? Да им купя ли малко червени мъдя? Или малко сияйни мъдя? Кое да им купя? Кое да им купя, господин? Кажете. Какво да им купя, господин? Кажете ми, моля ви. Не знам, просто купете за нещо за Бога. О, вие може да се удряте. Вие сте имали чувства, бе, господине. Ето, гледайте колко стокове им купи. Гледайте, гледайте, гледайте. Господине, стига, оставете ме, Дадох често парите. Дадох често парите. Даже... Ето, това е ми работа за билета. Чакай, къде отиваш? Ами се това веднага. Кажете, господине, кажете. Кажи, бай Радо, кажи. Какво е това там? Това е идеология. Какво е това, Това имаме. Какво е това, Моля, не го пипайте, моля ви, това е единственото ми нещо. Сега ще го конфискувам. Не, моля ви, господине, моля ви. Добре, но само при едно условие. Вземи това. Сега изчезни от мен. Добре. Хе-хе-хе, той не знае, че аз съм крадец и ще откара всичко. Тук ще ми казвате, господине. Нищо не съм казал, нищо. Заболи си. Той не знае, че ще откара всички диаманти. Ето пак чу нещо, господине. Какво се чува там, значи? Мамо да еба. Нищо. Няма значение. Махай се от къщата ми, травестит! Не стига, че ма брат тайба, мръсният циганен тайба! Изчезвай ми от къщата! Ще те взривя, Циганям, ще те взривя, бизнеса ще взривя. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Извинявай, няма повече така. Няма, обещавам, няма. Сега ще ви... Моля ви, господине, оставете ме на мира, Господине, искате ли да видите какво ще ви стане с зоопарка? Елате! Вие дори не сте видели какво ще стане, младежо. Чакай. Поставяме ни красиви гърмящи неща навсякъде. Не, чакай. Не. Чакайте, господи. И... Бягайте, атомна експлозия! Признавам, че си добър. Искаш ли още? Мангал! Не, стига ми толкова, може. Няма повече да ми кача. Обещавам. Не ме интересува. Ти ми съсипа жената. Изнасили ми жената. Ето, пустини, виж. Вече си справя. Ето, ще ти дам пак, ако искаш. Няма, ще мреш. Ще има мрене. Бягайте! Нищо няма да ви стане от бизнеса!
изнасили жената ми. Още досаждаш. Вижте, кой ще е. Той бе, младежо. Младежо! Моля, пустиш малко и тъй, ама. Аз съм ти човека, бе. Знаеш какво значи това, бе? Бич! Оле, колко топки от кон! Ой! И ножка! Даже един нож имам тук, бе, младеж! Чакай! Не, моля те! Милост! Не, само се шегувам с теб! Така ли, бе? Сега трябва да си понесеш смъртта, като мъж! Това беше, хора! Може би другия път ще поправим зоопарка! Айде! Така не може да ми дадете, за да ни помогнете да си оправи зоопарка, бе! Моля да ни дадете едно абониране, да пишете в коментарите и да дадете положителен вот за клипа и един лайк, за да може положително харесване, за да може да ни помогнете да оправим зоопарка. Моля ви, господа, дами и господа, моля ви, защото заради то хайдоте, вижте какво стана в къщата. Как ще се поддържам жената ми удар? Да, кажете, бе. Това, кажете, а? Знаете ли кой трудно да се поддържа 10 000 годишна жена, Да, и помогнете ни, за да спрем да се бием. Моля. Помогнете на бедните деца, защото ние сме гейчета. А то с лапа за 2,50 всеки ден. Защо се хилите, господине? Не е смешно. Почивно